Заедно ръка за ръка да вървим след Исус Христос. Ги делим. Защото от думите на Исус Христос са праведни, истинни. Те ни водят до вечен живот. И нека в днешния ден да кажем на Исус: Господи, аз вярвам в Твоето живо Слово. Аз вярвам, Господи, в Твоите думи, че наистина в днешния ден, когато предам живота си на Теб, един ден ще видя Твоето лице и то за вечност. Нека да пееме за Господа Исуса Христа. Нека да бъдем и онези, които ще бъдат благословени. Нека онези, които няма за тази възможност да бъдем пристрастени към думите и словата на нашия Исус Христос и да му кажем: Боже, аз вярвам в Теб. Дай ми сили да работя за Теб, Исусе, да сея Твоето живо Слово в сърцата на онези, които са съжалели за Теб, Исусе. Алелуя. Нека да пием за Исус Христос. Алелуя, Исусе. Благославяй народа си, Исусе. Изпълни сърцата на всеки един от нас тук, Господи. Да вървим като едно семейство за Теб, Боже мой. Сърцата ни да бъдат широко отворени за Теб и винаги да присъстваш в нас, Исус. Нека да пием сега. Алелуя, Исусе.
sözlerin doğrudur. Ey yolların doğrudur. Ey kim ona güvenirse yanlış yolda kurtulur. Ey kim ona güvenirse yanlış yoldan kurtulur. Ne kadar okuyalım çıkartın. Gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim onun ardınca biz. Gidelim, gidelim cennete kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim onun ardınca biz. Gidelim, gidelim cennete kadar İsa'yla. Gidelim. Pane Исусе, ни допускай вече да се отвърнем от живота си, да се отвърнем от Теб, Исус, но да бъдем истински Твои последователи, Твои слуги, Твои деца, Твои роби, Исусе, които закрепени за Теб ще извървим живота си като онези, които винаги са жертвали живота си заради Теб, Исус. Дали си живота си, не ги е съблазнявал този живот на тази земя. Нека и ние да бъдем така, Исусе, за да може да бъдем прикрепени за Теб и заедно с Теб, Исусе, да стигнем до небесно царство, Боже мой. До небесно царство. Алелуя. Your son, your son, kurtulur. Sen de gel, sen de gel. Rabbin yolun doğrudur. Sen de gel, sen de gel. Rabbin yolun doğrudur. Gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim onun ardınca biz. Gidelim, gidelim cennete kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim, gidelim sonuna kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim onun ardınca biz. Gidelim, gidelim cennete kadar İsa'yla. Gidelim, gidelim. Алелуя. Още една песен ще изпеем и ще отдем възможност на децата. Нека да бъдат подготвени, да можем... Алелуя, Исусе. Нека да продължим да изпеем още една песен. Защото Господ винаги ни е помагал в живота ни. Когато сме в скръпност, Той подава своята си ръка. Когато сме наранени, Той идва и превързва нашите рани. Той е, който подновява силите в нас. Той е, който винаги обича да ни прощава и да ни благославя. Макар и да се грешаваме, макар и да допускаме грешки в живота си,
Той е този, който и въздъда от този свят всички нас и даде себе си в жертва, за да не погинем и който вярва от Него. Ето сега да пеем за Господа. Господи, Ти ми помагаш, колко пъти ръка ми подаваш, колко пъти Ти ми защитаваш, колко пъти раните прибързваш, колко пъти Ти ми помагаш, колко пъти ръка ми подаваш, колко пъти Ти ми защитаваш, колко пъти раните пребързваш. Нека да покажем сега. Ти, само Ти, утешаваш душата ми. Ти, само Ти, подновяваш силата ми. Ти, Исусе, Ти пребиваш силата си. Ти, Исусе, Ти се грижиш за живота ми. Халелуя, Исусе! Твоите очи никогаш не са откъснали от нас. Твоята ръка никогаш не се е скъсила да бъде протегната към нас, Исусе. Ти никогаш не си оставял онзи, който те призовава, онзи, който желае да има благословение. Онези жълтенели души, Исусе, които отчаяно понякога ти издигат се към Теб. Ти продължаваш да благославяш, да показваш милостта си към всеки един отделно. Затова ти молим и тази църква, Исусе, да я благословиш, да превърнеш раните и наистина да издееш духа на покаяние и размирение върху всички ни дух. Колко пъти аз съгрешавам, колко пъти аз се наранявам, колко пъти пирани ти забивам, колко пъти на кръста те разслабвам, колко пъти аз съгрешавам, колко пъти аз се наранявам, колко пъти пирай ти забивам, колко пъти на кръста те разслабвам. Нека да му кажем: Ти, само Ти утешаваш душата ми. Ти, само Ти подновяваш силата ми. Да, Господин. Ти, Исусе, Ти ме покриваш с крилата си. Ти, Исусе, Ти се грижиш за живота ми. Се грижиш за живота ми. Да, Господин, кажа на всички ни честито Рождество Христово. Нека това Рождество да се роди във всяко едно сърце.
във всяко едно семейство. Нека в днешния ден да кажем на Исус: Боже, искам наистина в моето сърце да заживее Твоето присъствие. В моето сърце в днешния ден искам да има пълноценна промяна. Искам, както преди 2011 години Ти се роди, Ти продължаваш още да се раждаш, Господи. Моля Ти в днешния ден и в моето сърце да се родиш. Не направо се казва, че Той хлопа на всяка една врата и чака да го открикнем, да го отворим и Той да влезе в нашите сърца. В днешния ден на това тържество, на това рождество са поканени абсолютно всички, онези, които го обичат, онези, които искат да имат промяна в живота си, онези, които искат да бъдат благословени, онези, които искат да бъдат един ден в Небесното царство, заедно с нашия Спасител и с всички онези останали светии, Божии светии. Нека в днешния ден всички се чувстваме свободни, радостни. И нека Бог излие огънят на Святия Дух върху всички ни. Нека Божието помазание слезе мощно върху нас и Неговото присъствие да бъде в нашите сърца, да се роди в нашите сърца, за да може да заживеем един нов живот. От днешния ден нататък да заживеем един нов живот с нашия Господ Исус Христос. Бог да ни благослови. Радостни, с отворени сърца да чуеме и да видим онова, което са подготвили. Бог да ни благослови. Искам силни аплодисменти за нашия Спасител. Нека всички кажем алелуя! Алелуя! Слава на Бога, братя и сестри! Добре дошли в църквата на нашия Спасител. Вече 2011 години се празнува този велик празник, наречен Рождество Христово. Рождество Христово, защото великият Спасител на човечеството се ражда на тая грешна земя. Той остава славата си на небето и дойде на тая грешна земя, за да спаси тебе, братко и сестро, от гибелта и ада. Нашият Спасител Исус Христос се роди в един мръсен обор. Нима Той нямаше възможността да се роди в някое голямо царство, но това го направи с обичта към тебе, за да не погинеш, но да имаш вечен живот в Неговата слава. Ти днескашния ден, в който си дошъл да отпразнуваш това Рождество Христово, Исус Христос дали се е родил в сърцето си? Ако не се е родил, нека се роди, за да бъдеш от Неговите последователи и да имаш вечен живот при Отца, Сина Му и Светия Дух. По случай празника организирахме една кратка програма, за да ви насърчим с децата от 50-на църква. И звуците им са познати, блажена повест препредават, Отец нас тук изпрати. Та в стоти бори бесни,
Да живеем пак с песни, всеки ден, сто и денов, да го срещаме с любов. Исус е Господ, наш Спасител и Цар. Той се роди тук на тази земя. Ще посрещам с песни, с чисти сърца, този, който изгрява като звезда. Началството му ще расте, без бънка, без върше. Княз мира ще се назове, съветник, крепки и Бог.